Слон е останало семейство с 3 деца от Варна. Пети ден родителите и децата буквално са на улицата. Тошко Недев, съпругата му и 3 им дъщери са принудени да напуснат жилището, което са обитавали, защото не могат да си плащат наема. Отчаяните родители не знаят и как ще изпратят децата си на училище. Тошко Недев и съпругата му са безработни. Той е съкратен преди месец, тя преди няколко дни. Остават на улицата с цялата си покъщнина, която е събрана в кашони и чували и вече е мокра от дъжда. Спят на открито вече пети ден и се опитват да преживеят както могат. Едно момче тук ми донесе кафе, хора ми помогнаха, диня ми дадаха, домати ми дадаха. Нямам никакви средства. Работил е като шофьор, има всички категории, но заради кризата е съкратен и не може да си намери работа. Освен това е диабетик и не помни кога за последно е вземал лекарства. Заради болестта е отслабнал с 50 кг. Разказва, че живее на фотосинтеза. Отчаян съм от живота, не мога да... Все пак не сте сам, имате съпруга и деца? Имам, децата ми учат, трябва да започнат училище. Това ми е единствения капитал. Дъщерите на Тошко Недев са на 15, 17 и 19 години. Избягаха, когато видяха екипа ни. Не пожелаха да ги снимаме, за да не ги одумват после в училище.